Здравейте! Вие гледате Верижна редакция, аз съм Богдан Николов. Днес, 19 ноември, ще коментираме конституционната реформа и евентуалното Велико народно събрание. За целта съм поканил Атанас Славов, доктор по конституционно право. Здравейте, господин Славов! Здравейте! Господин Славов, имам един въпрос към вас. Той е и основният въпрос, да не кажа единствения. Какво щяхте да направите, какви конституционни промени, ако към днешна дата беше свикано Велико народно събрание и всичко зависеше от вас? На първо място, нека да кажа, че щом се свиква Велико народно събрание, са поставени под въпрос основните принципи на обществения договор. Абсолютно. Тоест, нивото на абстракция, на концептуалност, на стратегическа посока, която трябва да имат решенията, трябва да е много високо. Тоест, не бива да се злоупотребява с този институт. Кои са обаче основните промени, които според мен са необходими, за да има смисъл изобщо, за да се свиква Велико народно събрание? На първо място съдебната реформа, която стартира, бих казал не особено успешно, трябва да бъде завършена. Да бъде завършена така, че да имаме независим съд и ефективна, отчетна, отговорна прокуратура. Нещо, което до сега не беше постигнато. Беше направена стъпка по отношение на съда, но прокуратурата остава стария сталинистки съветски модел прокуратура и това не го казвам аз, това го казва Венецианската комисия на Съвета на Европа, това го казват и колегите от Европейския съюз. Уважаеми зрители, през 2016 година хората казват, че ние имаме сталинистки тип прокуратура. Да, съветски тип прокуратура, строга пирамидална система, където на върха се вземат всички решения, които се на принципа на демократичния централизъм се прокарва до най-ниското ниво. Всъщност това е най-централизираната структура в държавата. Без да се въведе механизъм за реална отчетност на главния прокурор и най-висшите прокурори, които да почнат да преследват политическата корупция, а не дребни кокошкарски сделки и корупционни практики само, не можем да имаме реална съдебна реформа. Защото съда може да действа след като има качествено подготвено обвинение. Ако няма добро подготвено обвинение, съда е с вързани ръце. Може да са най-добрите съдии, но ако доказателствата не отговарят на обвинителния акт, те не могат да осъдят обвинения подсъдимия. Имате предвид умишлено некачествено подготвено, от некадърност некачествено подготвено или покривате и двата случая? Покривам и двата случая, защото анализа на действията на прокуратурата показва, има случаи, когато целенасочено се повдигат обвинения, за да бъдат определени хора дисциплинирани, опраскани, форма на контрол и рекет. Има други случаи, когато целенасочено се повдигат некачествени обвинения, за които е ясно, че не могат да издържат съда. И има трети случаи, когато прокуратурата просто си стои, нищо не прави. И от трите случая ефектът е един. Нулев и политическа корупция до най-високите етажи на властта. Тоест, това е първия пакет от реформи, които трябва да се случи, за да говорим за правова държава, за истинско върховенство на правото. Как може да стане това на конституционно ниво? Трябва парламентарния сегмент, парламентарния елемент от управлението на съдебната система да бъде намален. Сега той е половината. Трябва да бъде съществено редуциран, каквито са добрите практики в редица държави в рамките на Европа. На второ място трябва да бъде въведен механизъм за импичмент, отчетност, контрол на главния прокурор. Когато той не си върши работата, върши я зле, да може да бъде отзоваван, да може да бъде прекратен неговия мандат. От друга страна, самия му мандат 7 години е много дълъг. Това му позволява да се еманципира от целия контекст политически и всъщност да не носи отговорност пред никого, защото той надживява парламента, надживява президента, надживява министър-председателя. Той в един момент става най-силната фигура в държавата. Той има по-дълъг мандат от самия Висш съдебен съвет, чието мандат е 5 годишен. Има ли друг със 7 годишен мандат изобщо в държавата? Единственият по-дълъг мандат е на конституционните съдии, 9 години, иначе председателите на двете върховни съдилища, на Върховния административен съд и Върховния касационен съд, също са по 7 години. Но трябва да кажем следното, председател на съд е нещо коренно различно от главен прокурор. Съда е една хоризонтална система, колегиален принцип, председателя е пръв между равни. Главният прокурор е на върха на пирамидата и всички под него са подчинени, така че има съществено различие. И ако за председателите на съд няма проблем мандатите да са
5, 7, по-дълги или по-къси, то за главния прокурор е твърде много, защото липсва отчетност. Тоест това е единия пакет промени. Втория пакет. По Конституция България е парламентарна република. Но съществена част от парламентарната република е да може не само парламента да иска оставката на Министерския съвет и да гласува неговата оставка, която се загуби доверието, а да може правителството да предизвика предсрочни избори, без да се минава през целия този цикъл на служебно правителство. И всъщност тогава именно парламентаризма е взаимен контрол и възпиране. Ако парламента не даде своята подкрепа за управлението, се отива на предсрочни избори. Автоматично без служебно правителство. Без служебно правителство и правителството в оставка извършва всички действия необходими за организацията на изборите. И тогава вече ще имаме един вторичен дисциплиниращ елемент по отношение на парламентарните мнозинства. Тоест, ако депутатите искат да са депутати, нека да подкрепят правителството, защото иначе се отива на избори. Има взаимен контрол и възпиране между двете правителство и парламент. Следващата група, много важни според мен, промени в Конституцията. Нашата Конституция е подчертано институционална. Тя е отворила крехко вратата за гражданско участие, но е казала А, без да каже Б, В и така нататък. Това, което според мен трябва да се направи... И преди портите на гражданското участие изкопала един дълбок трап. Точно така. Това, което според мен трябва да се направи, е като се свика Велико народно събрание, самото то да отмени себе си, т.е. повече да няма Велико народно събрание, а промените, които до сега се извършват от Велико народно събрание, да минават на конституционен референдум. Тоест да има гласуване на парламента и след това тези най-важни промени за форма на държавно управление, държавно устройство, промени, ако има по материята на правата на гражданите, те да минават на конституционен референдум и това е практиката в много утвърдени демокрации все повече и повече. Така че нямаме нужда от един орган, една институция от 19 век, каквато е Великото народно събрание. По-скоро имаме нужда от ново легитимиране гражданско на политиката, на конституционната система. Още нещо в тази връзка. В момента всеки един народен представител и правителството имат законодателна инициатива. Много лесно е един депутат да подготви законопроект и да го вкара в парламента. Един депутат се избира с 20 до 30 хиляди гласа, реално погледнато, понякога и много по-малко. Защо не се даде право на законодателна гражданска инициатива с събран минимум подписи, примерно 10, 15, 20 хиляди, и гражданските законопроекти да имат същото качество и същия път на депутатските законопроекти. И ако ми позволите само това да добавя, много по-лесно е да повлияеш на един депутат, отколкото да напазариш 20-30 хиляди гласа. Абсолютно. Така че мисля, че законодателният ни процес трябва да бъде отворен и по отношение на законодателна гражданска инициатива, но за това също трябва промени в Конституцията. Знаете ли, винаги съм си мислил, че би трябвало повече хора наистина да могат да внасят законопроекти. И ми е много интересна дискусията, когато се гласува някакъв изключително глупав законопроект или вреден и кажат, но еди кой си го предложи. Ма чакай малко сега, нали всички вие го гласувахте? Този, който го е предложил, нали, ясно колко му е къла и какви са му интересите и зависимости зад него. Но нали всички вие го гласувахте? Оттам нататък дали един депутат, дали граждани са го предложили, важно е кой го е гласувал. И в тази връзка е много интересно от така наречения референдум на Славик, в който се коментира, че субсидията трябва да бъде 1 лев. Тоест въпросът не беше искате ли субсидията да е най-много 1 лев на глас, а искате ли да е точно 1 лев на глас. И сега излизат политици от върховете на държавата и казват, ама аз искам да е 0. Как ще искаш да е 0? Гласувано е 1. Ако беше гласувано лев и 48 стотинки, нямаше ли да е лев и 48 стотинки? Първо аз приемам вота на гражданите по отношение на този въпрос като ясно посочване на необходимостта от промяна в субсидиите. Дали ще е точно 1 лев, дали ще е 5 лева, това е въпрос на преценка. Тоест граждани са казали 11 лева на глас е твърде много. В същото време не съм убеден, че всички са окей с това да е 1 лев. Според мен имаме тук възможност за политическо решение и постигане на някакъв компромис. Нищо, че
по референдум по въпроса 1 лев фиксирано, все пак мисля, че е отворено към постигане, търсене на компромис и по-адекватно решение. Сега, ясно е, че в тази ситуация, в която се намираме, да твърдим, че високите субсидии гарантират защита от някакви корпоративни влияния, от олигархични лобита, по никакъв начин. Виждаме точно обратното, че се случва. Да не говорим, че част от тези средства отиват вместо за политическо образоване на гражданите, включване на гражданите, отиват за ефтини пиарски, популярни трикове, шедраванчета, параклищчета и някакви други акции. Такива. В крайна сметка истинският дебат по правосъдната реформа, истинският дебат по това да не се случва това, което Нова телевизия показа вчера сутринта в Никола Козлево, как половината общинска администрация отишла на личния супермаркет на кмета. Защо е необходимо разследващ журналист да го разкрива това? Няма ли прокурор там? Не го ли виждат това маса хора? Явно няма прокуратура там. Прокуратурата е заета с други по-важни неща. Ако продължим темата за конституционните реформи, много се спекулира с намаляването броя на народните представители. Как едва ли не това ще ни даде по-качествен политически и законодателен процес. Всъщност, цялото това искане е парадоксално. Защо? От една страна казваме, ние не сме достатъчно представени в парламента. В същото време казваме, нека да увеличим броя на хората, които ще гласуват за един депутат, т.е. един депутат ще представлява още повече хора, т.е. по-малко ще ги представлява. Т.е. увеличава се дистанцията с намаляването броя на народните представители, а не се скъсява. И големия проблем не е броя. Големия проблем е качеството на това политическо представителство. Какво правят тия хора там? Кого реално представляват? Десните представляват ли бизнес асоциациите, предприемчивите, отговорните хора, които са поели живота си в собствените си ръце, или не ги представляват? Левите представляват ли труда и така нататък? Малцинствата или не ги представляват? Това е дебат, а не колко е броя на народните представители. И за това дори политици на най-високо ниво да спекулират с този въпрос е, меко казано, някаква популистка акция. И тъй като коментираме въпросите на референдума, мажоритарната избирателна система на 2 тура с абсолютно мнозинство. Това също е тема, която от години стои на повърхността. Има едно създадено очакване от мажоритарните избори, което според мен трудно може да бъде обосновано, особено като видим местните избори в общините, колко много местните избори са зависими от местни констелации, местни лобита. Всъщност местните избори са най-корумпираните избори в нашата политическа система. Там много директно можеш да влияеш с няколко десетки гласа, включително ти можеш да избереш един или друг в общинския съвет, в общината като кмет. Така че аз не съм такъв голям оптимист за мажоритарната избирателна система, но от друга страна, след като има създадено обществено очакване, и то устойчиво, като видим разбивката на гласуването на референдума, от всички възрасти, от всички политически партии са подкрепили този въпрос. Тоест, трябва да се предприемат действия. Искам да кажете да опитаме 15 години с мажоритарна система и после да видим. Не казвам 15 години, но да опитаме най-малкото да внедрим един мажоритарен елемент в смесена система и да видим какъв ще е ефект. 2009 година видяхме какъв беше ефект от мажоритарния елемент. Видяхме. Аз не съм оптимист, че ще има по-добър ефект, но все пак, ако затворим тая врата тотално, това само ще радикализира. Очакванията ще радикализира вота по-нататък. Така че, може би трябва да се отвори вратата, да се направи по добрия, смисления начин, смесена избирателна система, достатъчно балансирана, за да все пак да премине цялото това очакване в обществото, че ще настане чудо, като избираме същите хора, но с мажоритарна избирателност. Да, някак си от рождението на Христос насам чудеса рядко са се случвали. Да, поне в политиката трудно се случват. Позитивния смисъл на думата искам да кажа. Да, благодаря ви много, доктор Славов. Благодаря ви. С това завършваме днешното предаване. Благодарим ви, че ни гледахте и приятна събота и неделя. Ще се радваме, ако и в бъдеще гледате Верижна редакция.